да заснемем още 3 сцени и новият ми филм е готов. А премиерата е в 6, нали? О, не! Партито за премиерата! Съвсем го забравих. Здравей, Бабс! Връщам ти флакона с блясък, който заех. Ей, Ракел! Бивате да организираш партита. Естествено! Ще организираш ли партито ми? Всичко за теб, Барби! Всичко! Благодаря, Ракел. Ти си прелест. Не е ли прелест? Барби ще хареса тази лимузина за премиерата. Обаче е възможно да има мъничък проблем с вратата, която пада. Сега отвори очите си. Аз летя! Барби ще падне тук и после ще мирише просто отвратително. Хвани ме, хвани ме, хвани ме! Край! Здравей! Искаш ли да бъдеш официален фотограф на премиерата на Барби до вечера? Шегуваш ли се? Щом ще съм близо до Барби, толкова е красива, а фотоапарат... Ела в 8 и да я снимаш отблизо. Чуваш ли мислите ми? Не знам коя си. Просто приятел от друга звезда. Край! Добре, хора, готови сме. Браво, много добре! Ехо! Почти стигнахме. Нямам търпение. О, аз също! Аз също! И Ракел, всичко, което направи, значи много за мен. Ти си истинска приятелка. Аз не знам какво да кажа. Време е за шоу! Не, не мога! Позволи на мен! Барби! Нека ми на първа! Ракел, добре ли си? Аз? О, да! Насам! Благодаря ти, Ракел. Тази вечер е направо супер! Да, всичко мина точно както го планирах. А, ето я и страхотната торта на Ракел! Тортата. Не, нека аз! Еха, беше толкова ефектно! Знаеш как да забавляваш гостите, Ракел?